Ще направим една тренировка за ръце. Започваме с бицепс. Сгъвания за бицепс 4 по 10. Както винаги съм казвал, сгъвате догоре, стягате бицепса и разтягате максимално. Без половинки, всяко едно повторение от значение е много важно. Почивате 10-15 секунди и продължаваме с екстензии над глава. Стягате горе трицепса, ръката не се мърда в рамото, само в лактите. Горе стягате трицепса, разтягате максимално, колкото се може. Стягате, разтягате. Всяко едно повторение от значение, индивидуално с всяка ръка. Почивате 10-15 секунди и продължаваме с чукчета към гърдите. Горе стягате бицепса и разтягането също контролирате. Без да бързате, да пускате. Стягате бицепса, контрол. Стягате бицепса, контрол. Стягате, контролирате. И завършваме с последното упражнение кикбек. Стягам горе трицепса, контролирам негативните. Стягам, контролирам. Без да мърдам ръката в рамото, само в лактите. Виждате в повечето упражнения, това се повтаря. Мърдате само в лакътя, стягате. Всяко едно повторение от значение, особено ако са 10 на 12 на серия. Ако не правите половината качествено, какви резултати очаквате? Изпробвайте тренировката, пишете коментари, споделете и харесайте, така помагате да стигат до повече хора, които се интересуват от такива видеа. Успех!